поръчах си няколко от най-вайрал продуктите от Cult Beauty. За първи път поръчвам от Cult Beauty и честно да ви кажа, намерих доста добра оферта, затова и го направих. Предната година за първи път си поръчах адвент календар и от тогава си казах, че най-вероятно всяка година ще го правя, като ще се опитвам да поръчвам адвент календари на различни марки или в зависимост от това, кой ми харесва най-много според продуктите, които обявят преди да го пуснат в продажба. Така че лек sneak peek, тази година ще отваряме календара на Cult Beauty. Към него имаше гифт карта за 20 евро и нямаше как да ни я използваме в следваща поръчка, затова нямах търпение директно да си поръчам някои от най-вайрал продуктите, които са в момента на пазара. Така че без повече да губим време, нека ви покажа какво съм си взела всъщност. Ако не сте поръчвали от Cult Beauty до сега, само да ви кажа, heads up, идват със same day. Да. Най-отвратителната куриерска компания, която може да съществува. Може би няма човек, който да не е имал проблем с тази компания, включително и аз. Очудващо този път пратката дойде доста лесно. И все пак, same day, count your days. Освен гифт картата, която получих от коледния календар, има и още една малка причина, поради която исках да направя тази поръчка, а именно тази гифт турбичка с доста грим продукти в нея. Първото нещо, което ще ви покажа, дори не е грим продукт, но никога не съм говорила, че също имам и голяма обсесия от парфюми. Тъй като съм голям фен на ванилията, нямаше как да не си взема тяхният Vanilla 28, който е един от най-хайпваните им продукти, което ме навежда на мисълта, че този парфюм заслужава собствено видео. Така че ако искате да видите какво ми е мнението за него, пишете в коментарите и ще направя отделно видео само за него и може да ви покажа и останалите ми парфюми от колекцията, ако имате интерес. Преминаваме нататък с един от най-вайрал сетинг спрейовете, които съществуват в момента, а именно Airbrush Flawless на Charlotte Tilbury. То аз си взе голямата опаковка, защото всеки го хвали и просто беше на по-голяма далавера така или иначе и си казах защо не. Ако вече не сте го виждали, то изглежда ето така. Има лек флорален аромат, което честно да ви кажа не съм голям фен. Но ако задържа грима на лицето толкова много, колкото всички казват, ще го използвам, въпреки че не ми харесва на 100% аромата му. Следващото нещо, съм сигурна, че няма гримьор на този свят, който да не го притежава. И честно да ви кажа, се чувствах малко тъпичко, че само аз го нямам. Но нека бъдем честни. На кой му се дава 80-90 лева за сетинг пудра? Със сигурност не и на мен. Особено като знаем, че има толкова бюджетни варианти, които доста се доближават до тази пудра. Но все пак трябваше и аз да я пробвам. Това е Easy Bake пудрата на Huda Beauty, като аз я взех в цвят Pound Cake. Както ви казах, не бих дала чак толкова пари за просто една сетинг пудра, но откакто измениха опаковката, я направиха така, че ето тук това се отваря и вътре може да си сипете пудра, да стане като travel size, вместо да си носите цялата пудра и да ви тежи, което за мен е изключително иновативна опаковка, защото носят толкова много гримове с мен. Несесерите ми се пръскат по шевовете и нямам място за почти нищо. И по принцип пудрите са доста обемисти и вземат доста място в куфарите и в несесерите за грим. Така че ще се възползваме от това удоволствие да не я мъкнем навсякъде цялата пудра. Следващото нещо е грижа за кожата и също